на Божието Слово. Татко Боже наш, ето ни ние отново сме събрани в Твоето име, за да Ти отдадем дължимата слава, Господи Боже. За да Ти благодарим за всичко, Боже наш, че Ти си толкова жалостив и милостив. Такава благодат и милост показа на нас, Господи Боже, на нас, грешниците, престъпниците, закононарушителите, които са застанали срещу Тебе, Боже. А Ти да направиш такова велико спасение за нас. Да не направиш свои деца и да не запечаташ със своя дух като Твое притежание. За вечни времена. Боже, благодарим Ти. Покланяме си и Ти отдаваме цялата слава. Благослови ни тази вечер с разбирането на Тебе, Татко, с познаването на Тебе и на Христа Исуса и на Твоят съвършен план, волята Ти, който е неосуетим и това, което си извършил за нас, Татко Боже. Благодарим Ти, Татко. Ние се покланяме и Ти отдаваме цялата слава. Така Ти молиме за нашите брати и сестри по цялото лице на земята, за онези, които са отпаднали, Боже, да ги приведеш отново в кошарата според заветът си, Татко. Молиме Те за тях, молиме се за техните семейства. Боже, всичко е в Твоята власт и Твоята сила, Боже. Боже, благодарим Ти. Поклон пред Теб. Покланяме се на Теб, на всемогъщият, много жалостивият, милостивият Бог. В името на Исуса Христа. Благодарим Ти. Амин. Ако има някой от нас да каже нещо, нали, да прослави Бога. Има ли? Ако няма, тогава преминаваме към Словото Божие. Това, което трябва да знаем за нашето спасение, за нашето избавление, че то е избавление от Бога. То е избавление от нашия Творец, от Създателят, чрез когото всичко съществува и неговите планове не се осуетяват. Неговата воля и намерение ще стане така, както Той е решил, защото сам Той стои над всичко от това. Неговият Святи Дух, нали, става въпрос. Бог, който стои зад плановете си и над намерението си. Тъй, че ние трябва да знаем каква е Божията воля, за да не попаднем в манипулации и контроли, като искаме да направим човешки неща. Ние не можем и нямаме право да правим човешки усилени манипулативни работи, защото има тук Бог и Святият Божий Дух стои за това дело. Както Христос извърши Божията воля, нищо не можа да попречи на Него Той да извърши Божията воля, да изкупи нас, като Той пострада така, нали? След малко ще разберем за Неговото, нали, това, което Той е направил за нас. Но има като проповедникът няма право да манипулира такова дело, защото то е толкова силно и Бог стои с силата си, могъществото си за това дело. Затова ние нямаме право да манипулираме такива неща. Бог ще извърши намерението си. А от нас се изисква верност и да осъзнаеме това, което Той е направил за нас. И да го цениме повече от всичко. Да считаме всичко за загуба, обаче това, което Той е направил за нас, като разбереме, като осъзнаем, че Той е по-важно от всичко за нас. Така, чета в 2 Коринтияни 5:21. Там се казва така. Който за нас направи грешен, който направи за нас грешен, онзи, който не е знаел грях, за да станем ние чрез него праведни пред Бога. В онова време, когато апостол Павел е служил, нали, в Коринската църква, при езичниците,
Той им обясняваше Спасителя и обясняваше делото Божие, това, което Той, нашия Спасител, Господарят, Адонай, мощният, всемогъщият Бог, въплатен като избраник, като Спасител, да обясни тази велика тайна на Коринската църква, така и в днешно време и на нас. Колкото и да сме, всеки трябва да знае от нас и да живее за Божията воля. Защото за тях не беше срам да благовестват, за тях не беше срам кръстът, но то беше спасение и сила за тези хора. Защото наистина е така. И той казва на тях, че който за нас направи грешен, заради нас, за нас направи грешен, онзи, който не знаел, е грях, за да станем ние чрез него праведни пред Бога. Защото когато ние съгрешихме, ние трябваше да получиме справедливата присъда смърт. Обаче виждаме Божията богата милост. Много богата милост. И ние трябва да цениме това. Дано Бог да разкрие още по-така сериозно на нас това велико откровение, че ние сме една пръст в земята и направена от Бога жива душа. Благодарение на Неговото дихание да се съедини с нас Божието дихание и да ни преобрази в душа. И сега тази душа, за да бъде за вечни времена с Него, нужно е да признае Божието велико дело, че Той направи някого грешен заради нас. А ние не цениме това. Когато ние губиме някои неща, пари, работа, някои други неща, боли ни, но когато ние изгубваме Бога, когато ние изгубваме Христа Исуса, нас не ни боли. Не ни боли. Отдалечаваме се с голяма лекота. Повече скърбиме за онова земно и временно, преходно. Казваме, ей, защо изгубих това? Що за човек съм? Обвиняваме се, но когато съгрешаваме на Господа и се отдалечаваме, така изгубваме бисерът. Или както онази жена изгуби парите си, дето се казва. Нали? И така просто ние не се радваме да го намериме и като го намериме да празнуваме. А ние намерени сме от Него. А сега ние трябва да цениме това велико дело. Нас не ни боли за това. Боли не повече за материализма. И Исаия говори за него в 6 стих. Всички ние се заблудихме като овце, отбихме се всеки в своя път и Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Какво възложи Бог? Беззаконието на всички ни. Всички ние просто беззаконници. Няма такъв човек, който да е богоугоден. Няма. Всички просто са небогоугодни. Заповядайте. Всички ние сме беззаконници. Какво съм направил? Някой да каже. Там се събират само грешниците. А отвънка, онези хора не са грешници. Всички сме грешници. Бог възложи на него нашето беззаконие. Ние сме беззаконници. Няма такъв човек, който, съдията, който дава присъдата, нали, в света, в съда. Даже той е в беззаконие. Защо? Защото срещу Бога е. Защото е неверник. Не вярва в завършеното дело. Не вярва в Божията богата милост. А отхвърля я и се мисли, че той, нали, не е нарушител. Христос стана нас заместител. Първо Петро, четеме пак това, което Петър говори. Първо Петро 2.24. Ние трябва да цениме това, затова
преповтаря се, да знаеме благовестието, защото тези манипулативни неща, затова Павел казва в Галатяните, там първата глава, от 6 стих надолу, нали, до 9. Той казва, че е проклет, анатема казва. И ангел да слезне от небето, когато известява такова известие, такова послание, което не е за Христа Исуса, за нашето изкупление, а иска да ни подведе, да бъде проклет. Даже от нас самите казва. Нали? Казва се за него проклет. Тези хора знаеха какво значи спасение от Бога, а не чрез тяхна сила. Четеме 1 Петрово 2:24. Който сам понесе в тялото си нашите грехове на дървото, тъй, щото като сме умрели за греховете, да живееме за правдата, с чиято рана вие оздравяхте. За какво се говори тук? С неговата рана ние оздравяхме от нашето падение. Виждате ли? Който сам понесе в тялото си нашите грехове. Какво той понесе в тялото си? Нашите грехове. И чрез това дело, който той понесе в тялото си нашите грехове на дървото, с тази рана ние оздравяхме. Защото като овце блуждаехте, казва Петър, но сега се върнахте при пастира и епископа на душите ви. Да бъде Христос за нас пастир, да бъде епископ, да бъде той пастир, това е пазач на душата ни. Пазач на душата ни, че гаранция има тук за нашето спасение. Гарантира се спасение, че имаме ние над себе си душогрижител. Имаме пазачи на душата ни, защото той понесе на дървото на кръста нашето престъпление, нали, поради нашите грехове, и сега той самият стана за нас душогрижител и пазач. Няма по-голямо благословение и по-добра новина от това, че душата ти е в сигурност, че и да умреш, пак ще живееш. А тук на земята, че той според завета си се грижи за нашата душа. И именно това е причината, че нашата душа не иска грехът, не е съгласна с нашето естество, защото е разбрала нашата душа от Божията благодат. Святия Божий Дух е направил, нали, ново сърце в нас, нови емоции, които са съгласни според Божието Слово да угодят на Бога. И това е причината, че ние не искаме някои неща, които светът тича за тях. Разбирате ли, братя? И сега Христос стана заместник, приемайки наказанието за греха вместо нас, за да станем ние Божия праведност. Бог не само вмени нашият грях на Христос, но и вмени съвършената Христова праведност. Тоест, той я счете за наша. Филипяни 3 глава, 9 стих. Така казва, че Бог даде на нас неговата праведност. Да четеме 3 глава Филипяни, 9 стих. Когато някой има това откровение от Бога, ето поради това велико спасение и тази огромна любов на Бога, за това е причината, неговата любов, която осъзнава грешникът, престъпникът, както онази жена, беше уловена в престъпление. Нали, когато е съгрешила и доведоха фарисеите там, стареите пред Христос, тази жена беше уловена в грях. Според закона тя трябва да бъде осъдена на смърт. И Спасителят каза на който е безгрешен, нека пръв да хвърли камъкът. Такъв е. Ето това е, ние сме престъпниците като онази жена, нарушители сме и уловени сме и ние заслужаваме смърт. Обаче виждаме, че Божията благодат е голяма.
Тя е чудна благодат. И затова той се обръща, казва, ако някой е праведен, нека. Бог нас не ни осъжда. Бог нас не ни осъжда и ни показва милост. Къде са онези, които искаха да те убият? Къде са онези? Няма ги. И той не я осъжда. И казва, иди и не съгрешавай повече. Имаше друга жена, която взема алабастрен съд с голям така ценен парфюм. Много ценен, скъп парфюм. Отиде и изля на Христа Исуса. Защото знаеше какво е грешникът. Знае какво е грешникът. Грешникът е временен да се наслади на тази земя. Идва нещо, което ни посича и ние отново се връщаме в пръста, така както каза Господ. От пръста си вземат и в пръста ще се върнеш. Но Бог направи велико избавление за нашата душа, като самият Христос, нали, който стана пастир сега за нас, той като епископ и като Бог, нали, дойде 100% като човек. 100% човек, но и той е 100%, ние знаем, че Христос е 100% Бог. Но 100% човек дойде безгрешен, не идва от нашето естество, но идва не като Адам от пръста, но идва от небето. Като съвършен, не като нашата натура, която е изкушителна, да изкушава отвътре навънка да идват тези изкушения към нас, както казва Яков, след малко ще го четеме, и да ни насилва към греха. А той идва като съвършен, безгрешен. Той няма нужда от Спасител, от Избавител. Като самият той идва като Избавител. Бог въплотен заради нас. Идва онзи, който за него говори Йоан. В начало бе Словото. И Словото беше у Бога, и Словото бе Бог. Всичко чрез него стана и без него нищо не е станало и всичко на него се крепи. Той въплати се и видяхме го като единородният от Отца, като Божий син, пълен с благодат и истина. Него трябва да слушаме, защото Бог него на нас ни препоръчва, а не нещо друго. Затова проповедниците са много важно нещо, отговорни за душите на хората. Да ни манипулират такова велико избавление. А да дадат точно, правилно, защото ето това е причината, че Бог, силният, мощният, от когото няма нужда от нищо, нито от акъл, нито от някого, той стои зад делото си и може да избави децата си. Той си е наумил децата му да дойдат нали, и да ги има при него. И той ги изкупва чрез Христа Исуса. Така, четеме Филипяни, 3 глава, 9 стих. И да се намеря в Христа, без да имам за своя правда оная, която е от закона, но оная, която е чрез вяра в Христа. Тоест, правдата, която е от Бога, въз основа на вяра. Демек, Бог направи нас праведни. Тази правда е наша нуждата ни от това. От тази Божия правда, че Бог нас ни прави праведни. А не ние нещо да изработваме и да станеме праведни. Вече ние сме оправданите. Той направи нас праведни. Ние не можем да станем такива. Но има нещо, което трябва да разбереме. Как става нашето освещаване. Нали? Но да четеме по-нататък, че Христос беше много различен. Ние говориме за Христа Исуса. Неговата ревност, когато казва домът за Божия дом, ревността по Божия дом ме изяжда. Той беше ревностен. С такава той натура. Той не е като нашата натура. Той е ревностен за Божието. Виждаме, че той не е като нас. Нали? И още, неговата храна е Божията воля. Йоанна 4 глава 34 стих. Казва там така. Моята храна е да върши волята Божия.
Виждаме, че той, да, 100% човек. Не, че нямал нашия Спасител нужда от ядене. Когато идва Сатана да го изкушава, идва отвънка изкушението. Нали така? А неговата натура не беше така. Яков казва, изкушенията идват от нас, нали, четеме в Словото. Яков 1:14-15. Греховните желания. Той нямаше такива греховни желания, като нас. Нашите неща са в нас, но той, неговата натура не е такава. Той беше 100% човек, но той не беше с такава натура като нас. Във всичко беше изкушаван, казва еврей. Знае, той помага на изкушаването. Но като беше изкушаван, това не значи, че от неговото естество да бъде изкушавано, защото неговото естество не беше като нашето греховно естество. Той беше съвършен. Без грях. Затова, когато Сатана идва да съгреши, да изкушава Христос, той идва отвънка към него. Когато му предлага да превърне камъните в хляб, не че той не огладнява, но той казва така. Не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово Божие, който излиза от устата на Бога. Той не се поддал на тези неща. Ние виждаме, че той е съвършен нашия Спасител и прави съвършено спасение за нас. Ние нямахме нужда от такива жертви, нали, които дават, нали, овце, говеда, така нататък. Но той самият е жертвата. Както казва Йоан Кръстител. Ето го Божието агне. Дано днеска да бъде ясно за нас. Това е причината, че ние да оставим светът зад нас и да вървиме напред. Пред нас е кръстът. Ако нямаме пред нас кръст, значи светът е пред нас. Кръстът е причината, защото кръстът е сила за нас. Че един става проклет според закона заради нас. Ние заслужавахме това проклятие. Нарушители на Божия закон – смърт. Но Бог направи един нов завет. И затова Христос, сега тези обещания, които ги има в Новия завет, да са наши притежания. В този завет има обещания, брата. Има такива велики обещания. И ние трябва да знаем, че има платена цена и с Неговата кръв ние можем дразновенно да дойдем пред Бога и Той се съобразява според този завет, Новия завет. Както във всички завети Той е бил верен Господа Бога. И сега Той в завета на благодата, в вечния завет, Той е верен, нашия Бог. Така че ние виждаме, че Христос живя живот съвършен на послушание, необходим за нашето спасение. Всичко е било за нашето спасение. Четеме в Евреи, 4 глава, 14 стих. Ето такъв е нашия Спасител. Да не забравяме тези обещания, които са написани в Новия завет. Не бой се, малко стадо, защото Отец ми благоволи да ви даде царството си. Ако Той е започнал това дело в нас, Той ще доведе и краят. От нас се изисква според завета да бъдем верни, както Той е бил верен. Той ще ни помогне. Няма да ни остави. Няма, защото това е обещание. Ние да се придържаме към тези обещания. Че имаме пазач, епископ, пастир на душите ни. Да бъде слава на Него. На Бога да бъде слава, че Той ни спаси, братя. Ние имахме избавление. Нужда от такова избавление. Имахме нужда от избавление. Животът е кратък. И да умрем като грешници, отиваме за вечни времена, където огънят ни угасва и червеят ни умира. Светът е красив. Хубав е светът. Не е както преди 30, 40, 50 години в комунизма. Сега още е по-късно. Има много неща. Отпреди това го нямаше. Но грехът съществува. Същият грях, който е бил в това време. Всичките желания на плътта го имало. Делата на плътта те са явни. И ние трябва да се противиме на нашата снага, на нашата плът. Бог ще ни даде благодат за това. Да благодарим на Бога за това и да размишляваме на това
чудно спасение, чудна благодат. Добре, да се помолиме. Видяхте ли колко е хубаво? За мен това е много ценно. Бог ви е свидетел. Както и за вас, нали? Но да го цениме. Осъзнахме ли за колко бързи минаха времената? Нашите деца. Те са млади, силни, сила в тях има, но трябва да ги съкруши Божия дух. И не трябва да водиме тези събрания непрестанно и децата ни да ги изискваме на събранията и да извървиме пътят, разбирате ли, брат? С децата ни. И така също и ближните ни, комшиите ни, Бог да даде и на тях избавление. Добре, да се помолиме.